Добре дошли в библиотеката на игрите, където преди време поставихме и енциклопедията на квестовете, за да могат бъдещите поколения да знаят как сме прекарвали дните си пред първите компютри. Отдавна си мислихме за санитариум и сега настъпи времето, в което да се върнем към тази култова игра, за да я представим на всички, които я обичат, както и на тези, които никога не са чували за нея. Историята на Санитариум започва с автомобилна катастрофа, след която нашия главен герой оцелява, но след продължителна кома той се събужда в изоставен санаториум. Разбира се, той не помни абсолютно нищо. Нито кой е, нито откъде идва. Съзнанието му отеква единствено името Макс. Точно по този начин се обръщат към него и останалите обитатели на тъмната сграда. Още в самото начало играта ни потапя в мрак, влага, мирис на урина и други психарщини, а разтревожения глас на главния герой допълнително вкарва напрежение и усещане, че нещо неприятно предстои да се случи. Макс е пълен с въпроси, а отговорите започват да се появяват в прогреса на играта, докато главният герой навлиза във все по-дълбоките подземия на санаториума, а по-късно и в умопомрачително градче, обитавано от дечица с малформации. В градчето се сблъскваме и с така наречената майка, тъмно същество, пропито от жажда за мъст. Постепенно фрагментите на различни спомени започват да сглобяват пъзела и да проясняват съзнанието на Макс. Тук изниква спомена за по-малката му сестричка, а причината за постъпването му в санаториума започва да изкристализира. Ще се върнем към историята след малко, а докато мрачните пейзажи на екрана се редуват, ще поговорим и за геймплея. Гледаме изометрично или от птичи поглед върху 2D свят, чиято история се разгръща в различни нива или чаптери, всеки от които има своя собствена атмосфера. Както във всеки адвенчър, и тук героят трябва да открие определени предмети и скрити загадки, да взаимодейства с други герои и, разбира се, да разрешава нелеки пъзели. Играта не е никак лесна и често може да ви се случи да умрете. В този случай играта ви връща към началото на главата, без да се губи прогресът ти. Санитариум има наистина добра за времето си графика. Синематиците в края на всеки епизод са наистина впечатляващи. Епизодите са 8, а предизвикателните врагове, които ще срещнем по пътя, са над 70. Част от историята се разкрива чрез диалозите, които не са никак малко. Санитариум е мега психарска игра и много от геймерите на времето правеха доста адекватна референция към световете на Дейвид Линч, които създава във филмите си. На моменти наистина не знаем кое е истина и кое не е. Чувстваме се объркани, зациклили. В това отношение можем да кажем, че играта никога няма да ви отекчи. Историята е доста силна и не бихме искали да разкриваме твърде много от нея, за да не разваляме преживяването на онези от вас, които не са играли и Санитариум. Музиката е перфектна. Атмосферните звуци са особено ужасяващи, когато играете с слушалки. Гласът на главния герой е добре подбран, но на моменти речника му се изчерпва и започва да се повтарят едни и същи фрази и реплики. Това понякога е леко досадно. Управлението на играта не е замислено по най-добрия начин, тъй като понякога се налага да задържате десния бутон на мишката, за да придвижвате героя. В определени моменти от играта това е доста неудобно. Иначе и тук става въпрос за класически Point and Click Adventure с инвентар. Във всеки момент можете да кликнете върху Макс и предметите, които той носи в себе си, се появяват в окръжност, давайки удобна възможност за изборна интеракция. Пъзелите са с нормална трудност. Има такива, които са по-механични и други, които изискват намиране на определени предмети и комбинирането им на по-късен етап. Тъй като играта е доста мрачна, пригответе се да се взирате добре, за да не изпуснете някой важен предмет. Използвайте мишката за максимално изследване на всяка една локация. Предметът ще светне, когато минете през него с мишката. Освен скитане наоколо, разговори с хора и решаване на загадки, в Санитариум има 4 екшън сцени, които трябва да сте достатъчно ловки и бързи, за да не умрете. Ако това все пак се случи, играта ви връща в началото на сцената. Когато Санитариум излиза на пазара, играта бива определена от критиката като най-страшната и ужасяваща игра на всички времена.
Тук можем да поспорим и за това да посочим за пример друго заглавие, което неодавна представихме в поредицата, а именно Фантасмагория. Но това не значи, че не сме напълно съгласни с определението. Санитариум плени милиони геймери по света и дълго време всички говориха за играта. Циклопи, лунатици, буйстващи персонажи и куп други болнизми са допълнителните екстри, които ви потапят дълбоко в атмосферата на Санитариум. Макс често попада и във вътрешни конфликти поради биполярната природа на сюжета. Както вече казахме, реалността и измислицата се преплитат толкова умело, че на главния ни герой на моменти му е доста трудно да се ориентира в обстановката. Особено интересно става в тази част от историята, в която Макс се завръща към детството. Там герой прави нов прочит над семейната си история. Всеки епизод в играта съдържа своя собствена емоция, уникална и завладяваща. Горещо препоръчваме играта на всички, които обичат мрачни приключения. Ако харесвате поредиците Gabriel Knight и Black Mirror, със сигурност ще обикнете и тази игра. Искрено се надяваме скоро да видим Санитариум и в ремастерирана версия, но за сега тази информация е в сферата на спекулациите. Енциклопедията на квестовете е една твърде дебела и мащабна книга, така че обещаваме интересна история и следващия път.